Добро утро, мир и спокойствие в името на Исус Христос. Тази сутрин ще чета Матео 7:29, версето 15. Както дървото, така и неговите плодове. Започваме. Guardate vi dei falsi profeti. Оглеждайте се за хора, които предсказват. Фалшиви профети, които предсказват за бъдещето, но не са истински, са фалшиви. Еси vengono a voi in veste di pecore. Те идват при вас в облекла на овца. Хрисими, добрички. Dentro invece sono lupi rapaci. Вътре в себе си са вълци, които ще ви разкъсат. Dai loro frutti li riconoscerete. По техните плодове ще ги познаете. Si raccolgono forse uve delle spine. Нима се събира грозде от спини са диви храсти, пръчки. Трябва да събереш гроздето от лозата, която е насадена, а не от хръсталаци, диви. Si raccolgono forse uva delle spine, o fichi dai rovi, o смокини от доловете. Così ogni albero buono dà frutti buoni. Така, всяко дърво, което е добро, е култивирано, дава добри плодове. Ogni albero cattivo dà frutti cattivi. Всяко лошо узряло, необработено и диво, селваджо дърво дава лоши плодове. Non può un albero buono, не може едно дърво, което е добро, да даде лоши плодове. И не може не un albero cattivo far frutti buoni. И не може едно дърво, което е лошо, недобро, зло, да даде добри плодове. Може ли? Не може. Ogni albero che non dà frutti buoni, всяко дърво, което не дава добри плодове,